Стотици чакаха вертолетът Пантер на военноморските сили да кацне пред зала Арена Шумен. Градската среда не бих казал, че е непозната за нас, въпреки че тук има доста препятствия. Вертолета при тези условия не е проблем да се кацне специално на това място. По време на кампанията Бъди войник в Шумен бяха демонстрирани и още лодки и военни сухопътни машини като пустинна котка. Целта по този начин да се привлекат желаящи да бъдат военнослужещи, а такива не липсваха. Много ме впечатлиха тия оръжия, които имат. Уникални са. Просто не знам какво да кажа, но... Ангел вижда своето бъдеще под пагон. Аз имам желание да съм един от тези войници тук някой ден. Това, че служа за нещо, искам да се гордея с мен хората, искам да съм някой като тях, като този човек тук. Просто да служа за страната. Не само е дълг, аз бих казал, че призвание до някъде, тъй като много специфична професия, не всеки може да практикува поради ред причини. Цифрите сочат, че средният некомплект сухопътни войски е около 30%.